Докато духът си не решат ти, светът се управлява от илюминати. Ей, ала, ял, битката продължава да се откажем, твърде късно е вече. Запата много кръв да се пролее предрече. Копеле, защо така се спече? Пушката картечна на лириката течна. Какво за сагата? Ами тя е вечна. Политика просто курва аптечна си. Системата в корупция обляна. Остана спомена и пляна. За мечтата не изживяна. Сол в голяма рана. Обществото заблудено. Ден след ден все по-студено. Отдавна стигнали са на червено. А депутат от парламента гледа изкривено. Гледа ли изкривено? От архивите мрачни са съкратени извадки. Ела в света, пълен със загадки. Хорор тек илюминати. Ела в света, пълен със загадки. Дълбоко в архивите мрачни. Хорор тек илюминати. Порнография, сектистката капела. Масоните амблиери, чутката Мария Магдалена. Генерална порнография за власт и доминация. Леко казано световна конспирация. Илюминати, седящи за всички световни конспирации. Минавам като моментите кратки, дъжаво видения, гледки градски. С безброй умения, както всеки човек на синята планета. И аз живея в тази клетка, лирично разстрелвам с вербалната клетва. Момента всичко замръзва, стрелките на часовника назад тръгват по посока стръмна. Добрините рано или късно привършват. Време е за кървавата жертва, екзорциста се завръща. Илюминати искат мисълта ми могъща да прекръщат. Научен да издържам болка и мъчения, без обяснения. Бият последните ударения.